Здравейте, аз съм Кърли. Днес ще интервюирам Роузи. Здрасти, Роузи. Как си, Кърли? Аз съм добре, благодаря. Разкажи ми за себе си. Добре, аз съм на 10 години. Сестра ми е Сметанка, пак е бяла котка като мен. Родителите ми са изящни бели котараци. На 10 съм, както казах вече. И уча в котишката гимназия. Най-добрата ми приятелка е Мари. И Сметанка. И Симона. И така. Най-обичам часовете по физическо. Много са забавни. О, яко! Много ти благодаря за интервюто. А сега... Чао! Лек ден, Рози! Чао! Лек ден и на Кърли! И това беше от мен, Кърли!